Депутатите от опозиционните партии ДПС и БСП се опитаха да бойкотират работата на Народното събрание. Въпреки че бяха в сградата на парламента по време на пленарния ден в сряда, те не се регистрираха, за да не успее да се събере кворум. Въпреки слабите опити за бойкот от страна на опозицията, кворум имаше и парламентът започна своята работа. Противно на очакванията, депутатите на Нинова и Карадая промениха своята първоначална позиция и след като видяха, че има кворум, решиха да се регистрират, за да вземат своя дневен хонорар, който възлиза на 170 лева за близо 5 часа работа. Да има кворум е нормално, да няма кворум е също част от политическата игра. Правили са го във всички народни събрания от опозицията. Правили са го по времето на Орешарски, управляващите от ГЕРБ, сега го правят от БСП. Така че при мнозинството, което имаме от 122 души, са гарантирани основните стожери на едно управление. Правителството, вота на доверие и недоверие, приемането на държавния бюджет. Оттам нататък се затормозява с такива действия текущата работа на Народното събрание, включително се затормозява приемането на законопроекти, които произтичат и са предложени от самата опозиция. По този начин БСП и ДПС върват и против собствените си проектоактове, проекторешения, проектозакони и от това страдат и те. Както видяхте, обаче се събра днеска мнозинство без БСП и без ДПС. На мене би било по-неприятно от ДПС да гарантират кворума и те да спасат поредното заседание, отколкото едно заседание да не се състои. За мен от ГЕРБ не биваха да приемат помощта от ДПС, която те дадаха за събиране на кворума на 2-3 пъти, защото ми е ясно, че в такива случаи те търгуват влизането си в зала с нещо, а на ДПС по никакъв повод и по никаква причина не трябва да се правят анонси.